Твой ден се завръща след рекламите и започваме по една много интересна тема. Мои гости в момента стоят с Адриан Николов от Института за пазарна икономика и Надя Василева, председател на Конфедерацията по заетостта. Както знаете, началото на пандемията донесе един различен феномен. Хората започнаха да работят от вкъщи. Три години по-късно все още наблюдаваме този процес. Изключително голяма част от хората, които тогава останаха вкъщи, продължават да работят вкъщи. Има професии, които го позволяват. Това наложи промени в кодекса на труда, които е, как да кажем, да регулират този тип работа. Излиза обаче, че от промените, които са готвени в момента, има едни странни неща, поне така изглеждат на първо четене. Например, че всеки, който реши да работи от вкъщи, трябва да сключи предварителен договор с работодателя си, да опише точно в коя стая работи, да опише точно какви предмети има в стаята, така че да бъде защитен при евентуална трудова злополука. Веднага питам нашите гости, вярно ли е това и проблем ли е това? Аз мисля, че не е голям проблем. Ние винаги така имаме събродива към новите неща, но мисля, че с заработещите в момента, с един анекс, това нещо може съвсем спокойно да бъде отработено. И чак какви предмети има в стаята, едва ли, но поне да се опише характеристиката на работното място, че има някакво бюро, нали, че има прозорец, което да отговаря на здравословните и безопасни условия на труд. Това е най-важното за работодателите. Не само, че трябва да транспонираме директивата, която ни е наложена от Европейската комисия, но също така и да защитим правата на работодателите, както и на служителите, с пък другата изключващата функция, която има това законодателство. Господин Николов, това не е обезсмислен и най-големия бонус на работата от вкъщи. Тоест, аз мога да не работя от вкъщи, мога да работя от кафето долу, мога да отида на море, да работя от плажа. Въпросът е да си свърши работа. Не е ли това важно за работодателите? Именно тук виждам едно така доста сериозно разминаване между декорираната в мотивите към промените, намерения за повишаване на гъвкавостта на пазара на труда, за увеличение възможностите на работниците и начина, по който са разписани тези текстове. По-скоро това, което аз виждам, е едно доста сериозно ограничаване в опит всъщност да се регулират тези взаимоотношения в намесата на едни, по-моему, по-скоро излишни изисквания, които само товарят взаимоотношението между работник и работодател. Но мисля, че трябва да разгледаме два много различни казуса. В единия случай, тъй като трябва да имаме предвид, че практика говорим за два сектора най-вече, аутсорсинг на услуги и IT. Това са почти всичките ремоут работници в България на практика. И за тези два сектора също това ще повлияе по доста различен начин, тъй като за хората, които предоставят съпорт услуги, хората, които предоставят гласови услуги вкъщи, наистина този тип регулиране изглежда до голяма степен логичен. Тоест тяхната среда е много ясна, те имат много ясно дефинирано работно време и най-вероятно локацията е от значение за самия работодател. Но да речем за програмистите, за голяма част от IT сектора, те наистина дали ще работят от морето, от плажа, от Рио де Жанейро, ако ще както им хрумне. Да работят в часове, пак няма значение. И най-вероятно при тях всъщност ще възникат тези казуси, в които те са декорирали едно място за работа, но се оказа всъщност, че работят от съвсем различно, защото се сложи лаптопа в раницата и се отиши на планина. Това е, може би, така най-сериозният казус, който възниква. Госпожо Василя, каква е причината въобще държавата да се опитва да се намеси в този тип отношения между работодател и служител, като изключим, да речем, добре, разбрахме за трудовите злополуки, но нужно ли е чак до такава степен да се интервенира в тези отношения? Има много хора, включително и аз съм един от тях, които като чуят интервенция на държавата в такива частни отношения, започват да се притесняват. Аз мисля, че всяко правило си има изключения, но и всяко законодателство също има начин, по който нещата да се направят по адекватен начин, нека така да се изразя. Това, че даден служител би искал да работи от различни места, би могло да се регламентира, като с дадена декларация той би могъл да се откаже от своите права по СБУД и по този начин да работи откъдето си иска. А има ли нещо вярно в твърдението, че този тип промяна на мястото на работа спрямо предварително сключения анекс не може да стане с едностранно воля и изявление, трябва да бъде одобрено от работодател? Според мен няма как да генерализираме, защото всяка дейност, всеки бизнес има специфики. Ако да кажем, в аутсорсинг индустрията работодателят е предоставил компютър, лаптоп, условия на труд и система, с която да се работи, която е свързана с висока степен на сигурност, логично е, че ти не можеш да изнесеш тези неща и да ги занесеш където искаш. Така че за тези телеуърк, както е записано и в директивата, служители,
Мисля, че да имаш едно място, откъдето работиш, е съвсем нормално и би могло да се опише. Имате ли данни колко, съответно, колко какви са характеристиките? В момента в икономиката в България работят такъв начин или мотор? Не, нямаме точна цифра, но освен IT и аутсорсинг индустрията, имаме в човешки ресурси, рекрутери, имаме фрилансери, които си работят от вкъщи. Има в много сектори други, освен в производството и в транспорта, до някъде в строителството, тази част, нали, която физически се занимават с нещата. Това са хората, които не могат да ползват възможността да работят от вкъщи. Но всички останали, пак казвам, има специфики и разлики в начина им на работа. Следователно, би могло по някакъв начин, имайки предвид на личното законодателство, което, пак казвам, причината е да има равнопоставеност. Не хората в офиса да са защитени от трудова злополука, пък тези, които работят от вкъщи, да не са. И по тази причина се въвежда това ново законодателство. Господин Николов, не е ли именно възможността за работа от вкъщи, от някъде другаде, всъщност тази гъвкавост, която новия свят ни представя, възможност за България да привлече допълнителни работници, които така или иначе българската индустрия, въобще българската икономика страда от липсата им? Не се ли опитваме за пореден път да изкривим един работещ пазар, без много да се замисляме как го изкривяваме? Доколко работещ, първо, трябва да се запитаме, тъй като отново ние сме с най-ниските дялове на работещите от разстояние в целия Европейски съюз практически. Но това определено е, по-моему, поне вярна теза. Тоест, че всяко въвеждане на допълнителни изисквания на правила, на бюрокрация, на документи, които се подават отпред-назад към различни институции и така нататък, винаги ще обезкуражават и работодателите да предоставят възможности за работа от разстояние, а и работниците да се възползват от тях. Като отново трябва да имаме предвид, че тук говорим за една възможност за решение на пазара на труда в много конкретни групи, които при нас като цяло страдат от доста сериозни дефицити. Хората с увреждане са едната такава, другата са майките. Като за тези две групи и възможността за почасова работа, които в България много рядко се срещат, и възможността за работа от разстояние са така много голяма възможност всъщност за тяхната поне частична интеграция на пазара на труда. Но колкото повече ограничения се опитваме да налагаме, толкова по-труден става техния достъп до работодателя. Аз трябва да се върна на предишната тема, обаче, тъй като някакси ние през цялото време танцуваме около темата за трудовата злополука и някакси ми се струва, че всъщност там е така заложен интересния разговор около тези промени. Тъй като много елегантно, по-моему, решение на целия този казус би било просто изтегнането на държавата от всички тези дейности. Тоест, ако вместо централно определение задължителна застраховка, може така да наречем, срещу трудова злополука, имахме работа за страхователен пазар, който застрахова едни работници срещу трудова злополука във фабрика, други срещу трудова злополука на плажа, според техните изисквания, този проблем нямаше да съществува. Но тук отново, това е, разбира се, много по-дълбок дебат, който надали ще чуем в парламента. Възможно ли решение ли е това, госпожо Василия? По принцип е възможно. Аз пак казвам... Само да уточним, тази страховка се извършва от работодателя, за сметка на работодателя, или се извършва от всеки служител в лично качество? За да стигне до въпроса дали смятате, че служители ще се съгласят на такова нещо. Това изцяло зависи от договорката. В крайна сметка всички средства, които влизат в джоба на служителя, по един или по друг начин се дължи от работодателя. Това включително се отнася и до начин, по който в момента разделям осигуровките на такива плащания от работодатели и от работник, които възможно ли? Винаги са от работодателя. Много от работодателите имат застраховки, които покриват голяма част от подобни събития. Но българското законодателство, когато то е било правено и специално за трудовото говорим, има по-скоро тук се биеме с старите неща в кодекса на труда и новата реалност. И няма как да няма такива противоречия, когато ти поправяш един документ от 74-та година, нали, с новите реалности, съвсем нормално е той да се осъвременява и да се привежда в адекватност. Разбира се, някои от текстовете могат да доведат до въпросителни, но съм убедена, че в процеса на работа всичките тези неща биха могли да се изчистят. Тоест, вие не очаквате отлив на желание на работници, на служители и на работодатели да уреждат работата от разстояние? Вие, господин Николов?
Ами, доколкото имаме един изключително в момента преграл пазар на труда, който продължава да има огромна потребност от работници. Нашите зрители трябва да знаят, че безработицата е на исторически ниско ниво. Ами да, в момента имаме около 145 000 регистрирани безработни за месеца, което е абсолютен минимум. За сравнение, в така пика на COVID-кризата бяха малко над 2 пъти повече. Рекордът беше около 300 000 този път. Заетостта ни е почти, ако не и вече надхвърлила нивато 2019 година. Тоест има все по-големи дефицити и по-големи дефицити. Разбира се, различните сектори ги преживяват различно. Да речем, аутсорсинга на услуги така среща едни сериозни проблеми напоследък с намирането на работници. Но като цяло това е по-скоро проблема. Не е как да регулираме взаимоотношението, къде да намерим нови хора. И в този смисъл аз съм изключително силно притеснен, когато се опитва да се въвеждат така допълнителни изисквания, допълнителни утежнения, регулаторни тежести, каквито да било, когато наистина ние се борим за всеки един работник в тази икономика. Добре, много ви благодаря. Адриан Николов, Институт за пазарна икономика, и Надя Василева, председател на Конфедерацията по заетостта. Говорихме си за новите промени в Кодекса на труда, които би трябвало да урегулират по някакъв начин работата от разстояние, но може би ще създадат проблеми, защото са пълни с странни детайли. Надяваме се, че няма да има отлив и желание на служителите да работят.